Сега не се ядосвай. Кажи ми, видя ли, че при встъпването в длъжност на Тръмп беше и бившия президент Барак Обама, но той беше сам без жена си? По принцип, Ило, ги мразя американците, Да? но за Барак Обама ми стана жал, че е сам. Защо ти е жал? Защото както пеят дует Тритон, циганин как страда, що му стане сам. Не е така сега, бе. Жал ми стана. Киро, ще ми докараш някоя беля с твоите изказвания. Какво мислиш за един от близките до Тръмп в момента? Милиардера Илон Мъск, те са си приятели, двамата. Тос не мога годиша, Мило. Защо, бе? Тос мирисник не Какво ти е направил Илон Мъск, Тос поплювко с изкуствен интелект, защото няма естествен. Няма естествен. Да ходи първо той на Марс и да не се връща. Тос прост като албатроз е. Ще си кръщава детето с някакви символи. Той нещо. Бе, къде отидоха хубавите български имена било? Манол, Стамат, Темелко. Как да кръсти сина си Темелко, бе? Значи, слушай, какво ще Илон говоря. Мъск ще кръсти сина си Темелко Мъск. Ще подкрепя Илон. Ще подкрепя Илон, като си кръсти дъщерята Илонка. И ще има, да ни казвам името от Америка, Илонка се казва.